Чакай, чакай. Това е от мене. Yes. Пак от мене. Е така, без да почуди. Айде. Ти си моето. И сега ще чуете най-новия кючек, най-якия кючек на Ганчо Стрелата. Сега е момента. Идемо Яша Стрелата. Амаре Фалинджи. Kimse unuttuysak herkes kalksın oynamaya, kusura bakmayın. At Deniz. Hepiniz bak, kusura bakmayın, at çağırdık. Herkes kalkabilir oynamaya. Kusura bakmayın, kimseyi unuttuysak. Pepi. Pepi, eva tuku, eva. Eva, ne stava taka. Kemal buraya gel, Kemal. Nuri Baba, sen hepiniz. Haydi Kemal Soyderi. Haydi Pepi Cemal. Haydi Strela. Amare Falинджи specijalno. Idemo Jaša. Bravo, bravo. Ho, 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 ho. Значи, поздрава всички специално за най-оборотната компания. И още на пара пристига от нашия батко, само за най-готината компания специално. Само и още едно поздрави от Тургут за батко Шено специално. За Шено шампиона още пари. И още пари пристигат от батко Шена и за цялата мъжка компания специално. Айде, Наско! Соло, бърбани! Соло! И така, батко, виж майсторската как се свири от нашия перкусионист. Искам аплодисменти за Наско доктора! Яша, докторе, сега слушай! Искам да направиш най-новите трикове! Хайде, хайде! Поздрави от цялата оригинална компания за батко Шено. Айде, Шенко, хайде, му брат! Поздрави само от чорбачията специално, само за Денис, за Каратане специално. Айде! Стоп, Гонзо, искаме нещо, чакай. На оркестъра. Никой не играе, Коспиритас, дайте нещо да играят. Какво правите? Шоу! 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 И Яша ме бате! И пристига на пара от нашия бат, който очека да продължава оригинално. Шоу! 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 Айде, Гонзо! Още пари пристигат от нашия батко. Поздрави за най-готината компания специално. За Гонзо! За Гонзо! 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 Хей! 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 Яша! Яша! Ча! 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 Това има! Хей! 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 Значи, от батко Шено пенената ги не са кючек и дубайски шоколад, ама с сакса! Яша ме, Яша! Още пари! И Яша само за Гонзо специално! Че! Че!
Соло, шефе, смяна на търбата. А сега, дами и господа, за вашето внимание, оркестър със стрелва Груганчо, стрелата Богомил Кендеровия. Всички. Специално за всички наши приятели. Айде стрелата! Ето Соло. И така, поздрави от чорбаджията специално само за Тургут и за най-готините приятели специално само за Тургут от чорбаджията. И шампионеске! И така пристигат 50 точки от нашия батко от Тургут специално само за най-готините приятели специално. И още на пара пристига поздрави само за шефа, за чорбаджията специално. От Асен специално само за чорбаджията и от чорбаджията за Асен. И за всички негови приятели специално. Още пари пристигат от Тургут. Яша бе, Тургут! Яша! И още пари пристигат от чорбаджията специално само за най-готините приятели. Айде! И още пари, още! Кутлове музикаки! Соло барабани! Поздрави само за нашия батко, за карата и специално! Хайде, хайде! Шоу! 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 Айде, Кемал! И Яша само за Кемал! Яша! Соло! И така работиме в сол минор за Кемал шампиона. Костандилско. Яша! Le Dragalis и поедине! Хайде!